И здравейте хора, аз съм Тимотей 2 и днес ще снимам клип на моят survival. Не се е случило нищо особено. Имам броня, не съм си я направил сам и редстоуна не е. Всичко, което виждате, което не може да се постигне в началото, не съм го направил аз. Освен, може би, някои неща, които също са си възможни. Така. Панталоните, ако не ми вярвате, ето намерих ги тук в това село. И ето в тази ковачница и там, а пък по-натам, където е онова издигнатото място, ми се падна един Diamond Horse Armor. Те са два спаунера. И да, това се случи в последните ми видеа. Тъй като OBS-то ми правеше малко проблеми, който не знае, снимам с OBS и който иска да почне да снимам с OBS, ето го зомби спаунер, ето го втория чест, съм си започва всичко. Този стак пясък ми е от ето това, пък тук е изкопано място, ето някъде имаше също още един спаунер. Само да го намеря, беше тук. Ето там. Ето тук. Ето. Е този спаунер, който, както виждате, целият чист, защото аз го купах без сега, съм се катерил. И от тук ми се падна също един Diamond Horse Armor. И да, това се случи в последните ми видеа. И така, аз отивам към къщата. Ще ви покажа какво ми се е паднало от тестовете. И ще направим някои неща, може би. Преди да изкачам видеото, ще направя някои неща. В смисъл, ще напиша някои неща, ако питате после за имена и такива неща. Ще ги има в описанието. Сигурно. Ако не забравя след видеото, защото ще бъде сигурно около 10-20 минути. Най-вероятно 10, защото... Да, в смисъл. Кой ще гледа някой, който не... технически ютубър, който не познава, в смисъл, това е първото му видео. Кой ще иска да гледа 20-минутно видео, в което сигурно ще... Ето тези неща намерих там и на мен ми беше странно, между другото, за книгата, ако и на вас ви е странно. И да, дойдох тук в този базъм да живея, но там има малко от някои други неща, които аз искам да взема, защото искам да ги взема. И... мога да си го оголемя това дърво тук. Аз по-оголемя, да го накарам да порасне. Така да се изразя. Ако си направя малко болно. Костите и без това, за друго няма да ми трябва, така че... Готов, порасна. Да, по-ще го отсека. Сега исках много да отида... Ще ми свърши брадвата. Исках много да отида да взема от едно място, където е Борова гора, да взема от дърветата там, защото не искам половината ми клипове да минават в отиване и връщане до там. В смисъл, нали, да отивам на там, а то е доста далеч, повярвайте ми. Да, и просто за да не минат половината клипове на нещо като... Да. Защо си забравих мисълта по главите? Като тичане насам натам и подобни, да може да ни е по-забавно на всички. Само да... Колко имам? 10, супер. По-добре вече. И няма мотика, естествено. Знаеш ли какво?
си направя тук един крафтинг тейбъл и просто няма да се занимавам. Защото не ми се разхожда до там. Не, че той е далече, но сега... Така. Водата ще ги хване. И ще направим малко хляб. Защото ще направим малко от ачивменти тук. Така. Имам 18, ще ми стигне. Или? Станаха ми достатъчно. Да. Ох, не. Да, махна голяма работа. Така, сега да отида на там. Пак не си направих брадва. Няма без това за какво да... О, да, всъщност те са хубави. Мога да ги използвам за нещо като... За къщата ми някакви неща, може би. Да, само да си взема това. Стичаме на там. Скоро, може би, ще почна да правя... не да правя, ми да си довърша, защото аз вече съм я почнала да си я довърша къщата и да мога да си направи минато. Не пречи да... Такова, мама. Къде на там май беше? Да, на тук. Ето е на там. Пак, ако не е на тук, ще го намеря пак. Така. Така. О, тук си е саваната, значи... Някъде ще намерим все пак джангъл дърва тук, ако... пак джунгъл, гледай. И сега, не знам защо джунгъла и джунгъл на английски ми се забива в главата и просто не мога да... Не знам. Предишните ми клипове, в които няма да ги покажа, защото са адски зле, обаче ми реже от клиповете и... Ми режеше от клиповете. Да направя това, нищо ще скоча върху кактуса. И нямаше как да снимам хубави клипове, няма как да ги кача просто, защото доста хора ще се оплатят сигурно от качеството на клиповете. Като доста хора имам преди доста хора, защото наистина предишните ми два клипа не ги зачитате за клипове, защото те са адски зле заснети и са много... Така, нали... Заснайте с таблет просто, едва ли ви се гледа нещо, което е заснето с таблет, в смисъл. Да. Така, да видим на там какво има. Май не бях ходил на тук. О, аз всъщност мога да си оседлая кон и да си... Ако натам намеря кон, то сигурно ще има. Да, там ще има кон. Ще си имаме конче вече. Дълно има кон. Защото като гледам, май ще свърши след малко този байом. Може би, да, но там няма. Не виждам. Има овце доста. Има овце. Трябва да там си вече. Да, минах от тук.
Минах от тук, паднах е тук и си изкопах и после някъде от тук беше. Да, ето. Тук трябваше да съм. Аз ето ме. Отивам да спа. И така. Заспиваме. Заспах. Версията ми, да знаете, е платена, така че ще играя и на... В смисъл, премиум съм и ще мога да играя в Hypixel и в всички най-известни сървъри общо взето, които знаете. Mineplex, Hypixel, другите кои бяха тези... Как изглеждаше Jungle вратата, само да такова. Но тази е яка, ще си я взема за входна. Само да махнем. Така. Не. Тук. Така. Да. Фаундър ще се направя доста по-филтриран и ще бъде доста добре. Ще събираме XP от него и да, такива неща общо взето. Ами аз всъщност ще отида да покопая малко. И пак нямам дърво. Скоро нямам преработен. Така, отиваме долу и взимаме камък. Правим си печка. Тук по тези пещери 100 на 100 някъде поне на едно място ще има айрон или нещо подобно. Окей, добре е това, че намерихме вече. Имам два торча. Това също не е зле. Отидем надолу. Има айрон, окей, това е много добре. И надолу сигурно свършва е тук, да. Но важното е, че има малко айрон, а тук в пустинята има доста пещери и ще си намерим. Доста айрон. Така. Да пообера малко. Да си направя една кирка просто и да си оберем и кола и айрона. И може би това ще бъде край на този епизод. Да, сигурно ще бъде. То ще бъде, да. Така. Защо направих 3 кирки, бе? Нищо. Без това не пречи. Така ще си обера. С този айрон, който имам, ще си направя кофа с вода и може би кирка, но не, защото ще намеря доста айрон без това. А той ще ми стигне за кофа и още нещо, което изисква 2 айрон, т.е. меч. Правя си кофата и свършваме епизода. Да, и нямаме и печка, нали? Нямаме печка, естествено, пак ще трябва да се върнем, защото сме... Така. Това е още малко да си имам и без това да не слезнем пак за нещо друго. Да, за брадва 100 на 100 ще ми трябва, за печка и за кирки си имам достатъчно. Сигурно ще го използвам за някъде за къщите ми и такива неща. Може би в другия епизод ще почна да довършвам къща, ще поработя извън кадър да събера малко дърво от доста видове и ще... Така, този път няма да се излъжа. Да направя 20 и... аз път 20, 3-4 печки. Не си заслужава, може би, да ще сложа това да го изгоря. Не, това. Защо това сложи? Не, и без това няма да намеря джангъл никъде, така че. Ами, да. Това ще е края на този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да се забавлявате с мен, когато играя и когато умирам, защото аз доста ще умирам. И да, такива неща. Ще играем на доста игри, няма да играем само на това. Ще играем и на
PlayStation. Ако може да ми препоръчате някоя програма за снимане на PlayStation, или ако има въобще, защото аз на PlayStation отдавна не съм играл, обаче имам доста игри на него и може да играем Call of Duty Adventure Warfare, може да играем Saints of Row 4, обаче Get Out of Hell, имам и обикновената четворка имам доста игри, имам и Game of Token и може да на компютъра ми е Game of Token и да, ако искате да гледате и да видите как ще продължа тази поредица, абонирайте се, за да видите кога получавам нов клип, ако ви е интересно, и се надявам видеото да ви е харесало. До скоро!